Домът, който не беше дом. Имаше едно момче, никой не помнеше точно кога беше дошло в дома. Нямаше снимки от бебе, нямаше спомени от майка, нямаше ръце, които да го прегърнат и да му кажат: Всичко ще бъде наред. имаше само име и легло с номер. Всяка сутрин ставаше рано, не защото искаше, а защото така трябваше. Всичко там беше трябва. Трябва да станеш, трябва да ядеш, трябва да мълчиш. Никой не го питаше как се чувства. Понякога гледаше през прозореца и виждаше как деца вървят за ръка с родителите си. Смееха се, говореха си и изглеждаха така, сякаш светът е техен. А той стоеше от другата страна на стъклото. Една вечер, докато всички вече спяха, той прошепна нещо в тъмното. Мамо, ако ме има някъде в сърцето ти, защо не дойдеш да ме вземеш? Но отговор нямаше. Само тишина. Най-тежките моменти не бяха когато беше сам, а когато идваха хора да избират деца. Всички се подреждаха, усмихваха се на сила, надяваха се. Той също. Но винаги избираха другите. По-малките, по-усмихнатите, по-лесните за обичане. С времето спря да се надява, спря да пита, спря да вярва. Един ден една жена се приближи до него. Не каза нищо веднага, само седна до него. Защо си толкова тих? Попита тя. Той свира мене. Не знаеше как да обясни. Че когато никой не те слуша дълго време, спираш да говориш. Жената не си тръгна. Не избра друго дете. Остана. И за първи път някой не го гледаше като номер, а като човек. Когато го попита дали иска да дойде с нея, той не отговори веднага. Страхуваше се да повярва. Но този път някой беше избрал него. Не защото е най-лесният, а защото е точно той. И когато за първи път чу думите «Хайде да се приберем у дома», той разбра нещо, което никога не беше усещал. Че домът не е място, домът е човек.